Плаща се рекламно време, плаща се на такива като нас, нали, говорещи глави, да говорят едно или друго. Къде те плащат ли? Защото на мен не ми плащат. Искам да кажа. Аз специално такива пари не съм никога получавала. Ця късмет. Мината, да. Ето, минала съм се. Значи при нас сте безплатно и в резултат изключително на добрата си воля. Не, вижте, всички дете, без всяко съмнение, плащат се за социологически изследвания, ако щете, плаща се рекламно време, плаща се за плакати. Всички тези неща струват страшно много пари. Да се плати за социологическо изследване едно, да се плати за да се изкара неверен резултат от името на социологическа агенция е друго, нали така? Значи зависи за какво плащаш. Значи един плащат за неверен резултат, друг плащат за да разберат какво е положението. Нали, трети искат, въобще не се интересуват резултатите, казват, дай сложи ни още 5% отгоре. Ти викаш, чай, как ще сложа 5%, само 100%. Колко струват 5% отгоре? Вече зависи колко е закъсала партията. Предлагали ли са ви? Аз не познавам. Доста закъсали партии напоследък. Аз не познавам нито един социолог, за който да не са му предлагали. Друг е въпрос на колко приемаш. И поради проста причина, че ясно, партията има нужда, казва, тук сложи ни още 2% или още 3%. Нали, съвсем след тук е готова, турбата с парите е готова. Тук вече въпроси на професионална съвест. 100 на 100 на вас или на вашите колеги също са се обаждали по същия начин, без всяко съмнение. Стана интересно. Са се обаждали? На вас или на такива като вас, ваши колеги, водещи, дали, които се слуша думата по цял ден, естествено, че те се бъчат да ги завоюват по един или друг начин. На мен никога не са ми се обаждали. Добре, значи това, че на вас не са се обаждали, значи, че на други не са се обаждали и ако се заровите, ще видите.